Село Ковачевица се намира в планински район на около 24 км от град Гоце Делчев, а най-близкото населено място до него е село Горно Дряново на 5 км. Селото е разположено на река Канина, в долината на която се намира малкото обработваема земя и единствения път, който води към Гоце Делчев и долината на река Места. Селото възниква през първата половина на 17 век, по време на вълните на насилствено помохамеданчване на българи. Основано е от българи, преселили се от село Рибново и вероятно от Банско. През 18 век в селото пристигат и българи от Западна Македония. Затова днес свидетелстват двете части на селото – Горната Банева и Долната Арнаутска махали. Ковачевица е запазила автентичния си вид от 18 и 19 век и едно от най-известните и красиви български села. Къщите са почти изцяло изградени от камък, включително и покривите, като само при най-високите последният етаж е от дърво. Ковачевица е архитектурен резерват, подобно на Копривщица и Стария Пловдив, и е запазила автентичната си възрожденска архитектура. Обявени за паметници на културата като селищни комплекси или като отделни архитектурни обекти, селата Ковачевица и Долен, заедно с съхранената като природен резерват околна среда, представляват един цялостен, неповторим културно-исторически комплекс. Базотевата къща е типична и особено характерна в това отношение, която съчетава възможностите за удобно и уютно прекарване на комфортен отдих. Къщата разполага с 6 двойни стаи и апартамент със собствени санитарни помещения, механа, 2 чердака. Стаите са прекрасно поддържани и обзаведени с тежка дъбова мебел, като всяка разполага с телевизор. Гостите могат да използват интернет, а за механата се грижат Найла и Димо, които предлагат вкусна храна и организират туристически обиколки в местността.